Затова се чуди в момента и на разни пишман специалисти в България, които говорят, хайде да оставим въпросите за историята на страни по отношение на така наречените северномакедонци. Като оставите, какво означава да оставите историята на страни? Те много по-добре от нас съзнават, че това е основният нерв, това е магистралният въпрос и всичко останало няма никакво значение. Ако ще 38 КПП-та да открием, от Кюстендил до Струмица включително. Или пък, примерно, тук да направим космически кораб, който да ходи всеки ден от Скопие до София и обратно. Това няма абсолютно никакво значение. Защото целият македонски проект е изграден изцяло на антибългарска основа. Следователно, историята не е просто история. Да оставим на страна история, да кажеш и малограмотен, да кажа неграмотен Борисов, който се занимаваше с този въпрос преди време. И сега гледам, че част от тия момчета, които в момента ни управляват. Това е централният проблем, защото ако вие всъщност решите историческия проблем, т.е. вие ще разкриете, че царя е гол. В случая, че става въпрос за грандиозна историческа измама, че върху българи до 1944-1945 година е монтиран, така да се каже, сменен психоменталния код, чипа, както се казваше, и те биват използвани именно като геополитическо срещу българите, за да не може да се достигне важната геополитическа цел. Долината на Вардар никога да не бъде контролирана от България. Просто и ясно.